Абе, той има татуировка, шап, под, там. Беше благодаря. Да, бе, аз нали видях. Абе, пишат цигарата. Ама какво търгува, бе, той е мой човек, бе. Гюр, какво набър? Дай. Дети, може да... Автобус, бе. Един път са, моля. Един път. Отца, айде. Отца, каква да мътна път е прашен. Се раздава уистрашен. Бил от тебе, да бъдете ли чуки, да бе. Виж, част. Не гъртиш, ей. Пусте е долу. Кой? Аз за огърта, аз. Ти май. Абе, какво ти каза? Аз ще преподавам, айде. Айде, пеленачи, пеленачи. Чак, лаша педал. Пеленачи. Не е, дали? Путкувата сила си басила. Срещу моята уювата сила. Айде, не. Браковно! Аз съм да. Да, ти го пазар. Ще гътни чашата, бе. Няма ли гътни? Ама ще гътни чашката, бе. Ще разлее, бе. Да, няма как казано. Путкувата сила си басила. Срещу моята хуйлата сила. Как се казва? Как е често при тези хора? Често ти, да. Трите имена. Ти специално Дон Стокочи, а ти специално Дебел комат. Да, много дебел, ама дебел. Чакам барма. Пуши цигарата. Пушиш количка. Аз помня. На обратно е. Добре, на обратно е цигара. О, на обратно пътница. Ти се напикал, бе, де. Точно се напикал. Как дава днеска време? Времето днеска. Как дава време? А ти хъзгал. Към колко часа ще е ти? Към... Бързо е, тъй малко. Колко часа? Тъй се обърни, бе. Колко часа? Те Колко часа ще е глъзгал? Часа, бе, час. сега 2 часа. 2 часа, те 2 часа. Сега е 2 часа, те. Тогава към ти 4 часа. Ще ти подавам към Ще те придуха. на 5 часа. Няма да видим. Чакай, не мога да... Аз ще дам препоръка. Айде. О, мене отзад. Ей, си данка. Ще видиш някой? Яла им къси. Няма линка, ти. Как пусна езика? Покажи как пусна езика. Чели. Целия. Чекара. Не, само малко.